Какво е там? Майка ми. Да оставиш майка ми. Ай, стига бъзици. До вечера ли ще почваш? Аре, спри! Хубаво, добре. Трябва да намерим много по-хубав баня с ок, не с акация. Защото той някак си ма стресира. Обаче аз карис. О, коне. Коне. Дават кожа, ай ги убили. Не, мързна да ходи там. Знаеш, ако ще се взима... И както казахме, много се надяваме тази поредица да ви хареса и да направим всичко възможно. Нали? Отначало ще бъде малко скучни, ама... Все пак е тъпо да се развием за 5 епизода и да няма какво да гледате. Зато и ще гледаме. Защото ние по принцип така правим, много често намираме хубави неща като диаманти, от първите 10 минути. смарагди, емералди, супер много неща. От първите 10 минути то става безинтересно за вас и за нас. Защото епизодите са много кратки, ние пак ще стараем да намираме такива неща, то е хубаво. Ама по-дълги клипове и списъци. Така, още колко кабелстон? 15 стига дни. Тук има още едно ок. Още едно ок. Трябва да го взима задължително, защото ми трябва ок дърво. По-късно и ще търсим мини. Защото къща не се прави много хубаво с оранжева дъска. Акация. Грозно изглежда. Ема е оранжева акация. Сега. Кажи му името. Да не правим някаква реклама на дървета. Да. Това е едно що. Да, нека отидем за... Конче. Не, по-скоро дай да го килнем, после да отидем за... Търсим друг бая. Да, едно ледър, но проблем и ето тук виждам... Извинявайте за дето така леко кашля, просто сме малко болнички. Опа. Сега тук видях 2 ок. Трябва да го берем. По-късно къща. Не, всъщност не знам. Той решава да мине... Какво? Нищо. Няма какво да кажа, затова правя Сега, тук виждам още едно ок. Това ок ли е? Да. Ок, да. 2 ок, по-скоро 5 май. Продуктовото позициониране е всичко. Там виждам друг баям. Тук, или то не е същия. Там няма да е там май. И да, може би още 5-6 минути ще снимаме. И това ще бъде за първи епизод. Това ще бъде за първи епизод, да. Не се отекчайте, защото е още едно... Както казах, добре. Не се отекчавайте от епизодите, от първите няколко епизода. Ще бъде така леко скучно, защото ви казахме, че не искаме да се развием за 5 епизода и да няма нищо интересно за гледане. И затова сега ще... Стъм се, пустиня. Намери вилич да отседнеш. И какво е пустинен вилич? Ще го грабиш там. Не, то не са... Това да не се срещайте, бе. Ай сега ли една пирамида на чисто е. И ще намеря толкова бързо. Чайте, че аз много мразя да играя Survival, повече обичам... Интересно. Само дали да не ми скочи, виждам мопчета. Не зареждат чанковете, което не ми харесва. Да, виждам доста мопчета, като и лава, когато си цяла там не виждам по-добре. Намерихме ли кове, брат? Не сме. Всъщност там трябва да хапнем. Кравата как гледа. Опа. Що не се закопаеш земята, бе? Опа. Каре, бе, луди. Айде се направи вълна. Не гърми, моля се. Тъп издрут. Ужас. Ето това мразя да играя с мобове, това е крала, да. Трябва да направя Cobblestone Tools. Айтеми,
Там долу виждам крипър и зомби и глупости. А на минимапа се И- вижда някакъв индиан. И Това ще е за този епизод. Ще се видим в следващия. ще се видим в следващия, в който ще продължим с прекарването на тази нощ. И ще търсим друг байам. И може да намерим. Отново повтарям, абонирайте се. Харесайте. Да, последвайте ни. И това ще бъде от нас и чао. Чакай! Добре.